снимай. Записвай. Ой, ти към мен! О, той ще ме убие! Умирам! Ти шампон се пъти! Намерите! Потъсък се чуеш и Тя така. не мога. Виж как се приближава. Убият мошенник. Плътник. Усещам някакви звуци. Кое пише мога там? Не, гледаш, защото може да изглежда. Какво? Как ще го ведо? Миряса! Магнила е! Магнила, дай ми дуза! Маса! Толкова много се подготвих да направя сериозен клип и виж какво ли го си направя. Да спирам ли? Не! Ами, защо? Какво ще правим още? Не, стойка на вече. Виж, пак се умори. Да трябва да спираме клипа. Чакай, знаеш смешно? И какво смешно? Виж, че се стерпихме. Да. Тя се казва. Как се казва? Виж, има още интересно за снимане. Той според мен се уби. Да, баси. Ама супер си скачава, бе! Какво ти правя? Я да го снимам отгоре.